Така, здравейте хора! Днеска този клип ще цъкаме CS. Така... много съм слаб. Не съм играл от много време CS. И ще го рефлашна. Това. Само как го казвам. Добре, вече сериозно. Напред. Так. И... Аз съм type. Аз съм type. И така. Ще цъкаме CS. Така, културата пак ще ми се чува. Ще намаля звука. Не, няма да намаля. Така. Чакайте само, извинявам се. Не знам, що не си купя нещо, искам да... Къде? Да, добре, няма бъдем се, ще се правя малко на прота. Ва, то си го люби, бе! Не видя, че 65, 12, 12, стига е. Не, май не съм. О, да остана на 35 кръвка, бе. Бас. Спрям звука. Да не се чува. Така... Останаха трима... Да. Тук сходи 3 писмота не бе. Аре, гъна, бум, бам, бам. И... Добре, ай, няма пиша. Ще ги не знам. Ще им цепя крепюнките. Тук ще застана. Ще застана и... Waiting pane ще потребя. Добре бе, как? Кой как? И сега вече трябва да се стигна, значи тази карта не е за мене. Ще отидем... Надявам се да не чуя, че гръмчици. Ще отидем... Много хора. Аре, ще отидем тук. Така. Кой ще пише коментар? Ти си бот. Ти си най-големия бот. Ти си нуб. Олеле, до кога трябва да чакам аз? Сега трябва да стигнем. То пък се чуя и ти няма да обичам да сме. Много обичам сменям челточите постоянно, ама ще чуете по такъв ефир. Опре, аз не стрелям сега. Уау. Мишката ми на лаптопа, да схвана. Тук ще ми набият кетката. Аре бе, моите, защо си ми взимате? Шет? Уау! Как? С граната? Ето ти виж така, като е най-удяна. Го трепнаха.
Добре, не сме много слаби. Аз съм още по-слаб. Трябва да стигна. И да, както казах, буцам. Защо не съм сменил? И... Само как да трепна това. Шът! Да бе, ти ще му бия. Не е честно. Виж го тъпото. Набих хетка. Браво на мене. Тук като скрие всяка някаква бучка. Ку-ку, шет. Тук ще дойдат те да вземат. Абе, моя ни. И почвам. Така. Какво стана? Да, тук всички че срещу мене. Сега ще ви скъсам прашките, ей. Сами. Така ми един партон. Ще я кажа партон. Вие поне един не можете ли да отлетите с вашите гранати, бе? Ари, кой чакайте, бе? Най-мраз ти. И да взим какво имаш челики късъм. Да, някой... Тук сега ще изляза. Сега са 3. Този българи се скрил. Ари, бе, гледай. Отида до мен края. Уоу! Този ма трепна хилката. Хетката. Как ти са на първо място? Преди малко бях блот. Сега не съм. То ще е мъртъв. Това си едно като някакъв психопат. Аре бе, и но тъпточи. Лива до никой топката. Топката. Бомбата. Тук не съм играл CS и вместо бомба викам топка, вместо хед викам... Какво казвам, забрави. Съжалявам за тъпата клавиатура. Топа! Всички ти мрат само кася. Как мама заслепиш, е измотан? Ти тъп ли си? То си едно е там. Значи ако изляза ще умра. Те пак ще умра, така че ще изляза. Да. Ето е, не. Как? Трябва да играе малко RPI. Това е последна игра, ще играя до тук ма трипя, това съм бот, дето с бото и да играя, пак ще ма трипя. Вижи! Мучи тъпа граната! Къде сте, И сега пак ще остана, я съм на 8 кръв. Значи, как? Ей, не знам. Чакам АВП. Ще съм играл CS 10. Бихме ли, бе? Какво направиш? Бе. Чак. Там и там. Сега тук пък ще ми излязат и пък ще ми убият. Както винаги. Да, ето, на 4 кръв. Голямо.
Вау, вау, вау. Как? Ты бежишь. Най-накрая, тук ще ме къртят където са световни. А пък, както казах, ще има в коментарите, че ти си бот, ти не можеш да играеш. Те не мога да играят. Вой, най-мръсната карта в света. Тук ще ме къртят, ту слети. Ту има парашути. Боже, как знам. Как? Тан. Сега гледай тук сега излизане. 5 човека и тук сега. Ой. И как е? Бе, мале, ти ме трепеш. И голям бот съм наистина хора. Това ще е последната карта, вече няма да сменям. Обещавам, няма да сменям. Сега на твоя качка. Трябва... Виж ги, ту стъпени са обръщат как не е. Виж го, ту стъпя. Где го? Гау! Поцелуй тази да ни... Къде трепи този? Виж го този! Вижте го този, вижте го. Направо ми да и... За тебе имаме простака. То му казваш. О, браве! Плесни малко. Браве! Стига играти гръмкести. Тот. Шет! Ой, не си. Кстати, с гранати. Вау. Добре, чакай. Се разберем по мирния начин. Ти ще ме убие, дето. Или възможно да оцелия. Сега така да съм зад гърба на тез. Как ще ми се? Кой Вай. Той беше очевидно. То нямаш за кой играхте си до CS? Да, бос. Трябва да се стига. Да, се изтигна калъч. Защо даже имам си го CS? Аз съм голям бот. Сега последна игра хора и спирам клипа, защото ще снимам друг. Не знам колко минути е станало, но май е доста време. Хайде сега. Окей, сега последна игра. Сега ако не умра, ще умра, защото това е по жизнь. Значи, тази игра ако не умра, играя още една. Докато умра и щом умра. Спирам клипа. Този ги трепи като... Не знам, ама... Вау, вижте как не мога да го оцеля. Това е просто нечувано.
Enchoratu aveți și mine себе хатка. Моля я, имам леко, умирайте, харесайте, коментирайте, къде хареса, повтаряйте, да. И в следващия път, така.